Да, така е. Да, перфектно. Ако имаш и пролетно. Гледай как си върти главата сега и камерата на бака. Качи. Ама главата Запотни ли се, братчет? Запотни се, брат. и аз. Колко километра на гърба това не е? 10. С 10 километра ли идва? Нали? Аз се тръгна. Аз се получавам. Бъдеш направиш 60 километра. По-малко да обаче. Дай му бира студена, моля. Не му да. Тая му. Не, тая мота ме. Значи тая му. Дай, не, Има бе, не му давай. дай му.